Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа един от нашите продукти, а именно тапицирани възглавнички. Тяхният монтаж е изключително лесен. Той става с лепило, а също така може да стане и с двойно залепяща лента. Почиствате си повърхността и си разграфявате панелите така, както вие желаете. Те се продават в различни форми и различни цветове. Може да ги комбинирате по цвят и по форма. След това следва разграфяване на стената и започвате да лепите и да поставяте самите панели. Приложенията са много. Може да ги използвате за гръб на спалня, може да ги използвате в детска стая, а защо не и в антрето. Тук вашата фантазия има значение и всичко може да стане така, както вие желаете. Монтажът е изключително лесен, те са изключително лесни за поддържане и придават изключително иновативен интериор на вашето помещение. Ние от ForDecor продаваме тези възглавнички както в физическите си магазини, така и в нашата онлайн страница fordecor.bg. Заповядайте! Очакваме ви!